Кам, да кам, това е случай, че е това момиче, кое използвава две години и му взимува пенсията и парите му и работе за циганите без една стотинка. Да, да, снимайте, снимайте всичко. Тук са ви зимнините? Да, тук са зимнините, беше градинка. Тук за чудо и за приказ. Бяхме се направили да дойдат внуците, да дойдат всички да се съберем, да се прикараме и старините добре. Сега няма нито градинки, нито фигурки, всичко замина. Всичко замина. Да. Рафтовете ги снимайте от зимните. Да, снимайте ги. Снимайте ги. До тя бяха с кал. Всичко в кал, всичко. Всичко в марсучия. 30 см вода. Да, да. Тя се лечи, къде е била само внимателно дали са подхлъзнете да паднете да... Као? Наводнен приземен етаж. Село Богдан. Аз, докато сме те обадили. Да. Аз, да. Аз,